Представете си, че разбирате, че властите на вашата страна са образували разследване срещу организация, заподозряна в насилие над деца. Че това разследване е продължило почти година и че то просто е прекратено. Без резултат, без арести, без никакви конкретни действия, само седмици преди 6 души да бъдат намерени мъртви в тази съща организация. Това не е хипотеза. Това се случи в България през февруари 2026 година. Ако сте тук за пръв път, добре дошли в Черно досие, каналът, който разследва истински престъпления без отговори. Ако вече сте гледали първите 2 досиета за случая Петрохан, знаете, че на 2 февруари 2026 3 мъже са намерени застреляни в планинска хижа. 6 дни по-късно са открити още 3 тела в камион, сред тях Ивайло Калушев, ръководителят на паравоенната организация НКЗТ и Александър Маколев на 15 години. Преди да продължим, ако още не сте абонирани за Черно досие, направете го сега. Активирайте известията, защото това, което ще чуете днес, е най-обезпокоителната глава от тази история. Не е за убийствата, а за това, което се е случило преди тях, за това, което българската държава е знаела и какво е решила да направи с тази информация. Нека започнем с дата, на която пресата обърна внимание едва по-късно, 4 февруари 2025 година, точно година преди смъртите. На тази дата Софийска градска прокуратура е получила документ с гриф «Секретно». Документът е изпратен от ДАНС, Държавна агенция Национална сигурност. В него данни за организацията на Ивайло Калушев в Петрохан, подозрения за сексуално насилие на деца, подозрения за паравоенна структура, подозрения, че момчета са задържани в тази планинска хижа далеч от какъвто и да е контрол на държавата. Прокуратурата е получила документа, прехвърлила е преписката от Софийска към окръжна прокуратура, а после към районна прокуратура в Костинброд, чийто район включва хижа Петрохан. Образувано е дело, събрани са показания. Разследването е продължило близо 10 месеца. И през декември 2025 година, 6 седмици преди намирането на 6 тела, делото е прекратено, закрито, без обвинение, без задържания, без каквото и да е конкретно действие срещу организацията. Законът в България позволява прекратяване на дело, когато доказателствата са недостатъчни или когато се приеме, че престъпление не е извършено. Но момчетата все още са били там, хижата продължавала да работи и Ивайло Калушев продължавал да ръководи организацията. Разкритието, че делото е разследвано и прекратено, е достигнало до обществеността постепенно, почти случайно. Не правителството го е обявило. Не прокуратурата е свикала пресконференция. Разследващият сайт Бърт първи е публикувал, че разследване е прекратено още през лятото на 2024 година. После вестник сега е потвърдил, че формалното прекратяване е станало през декември 2025 година. Това е потопило цяла България в шок. Защото в същото това време се появиха и нови факти. Един от тях. След убийствата, при проверка на властите, е установено, че в хижа Петрохан са живели още 2 деца на 13 години. 2 13-годишни момчета. Открити, изведени от обекта, насочени към грижи. Но месеци, може би години, тези деца са живели в тази затворена общност, без редовно училище, без лекар, без нормален контакт с външния свят. Агенцията за закрила на детето не е намесила. Прокуратурата е закрила делото. ДАНС е изпратила доклада, но не е проследила резултата. В Народното събрание въпросите започнаха да се трупат. Изпълняващият функциите председател на ДАНС Деню Денев е бил призован за изслушване пред Комисията за парламентарен контрол над службите. Централният въпрос е бил прост. Имало ли е агенти на ДАНС, внедрени в организацията на Калушев? Денев е отговорил, че служители на агенцията не е имало на място, но когато е попитан в публична сесия дали е имало лица сътрудничащи на ДАНС в организацията, така наречените агенти или информатори, той е отказал да отговори в откритата част на заседанието. Сесията е преминала в закрит режим, а когато е подновена публично, Денев е заявил, че просто не знае. Това не е задоволило депутатите. Коалицията «Продължаваме промяната Демократична България» веднага е поискала оставката на Денев. Депутатът Ивайло Мирчев е обявил публично, че има данни за агент на ДАНС в групата и че отказът да се отговори сам по себе си е имплицитно потвърждение. Бившият вътрешен министър Иван Демерджиев е отишъл по-далеч. Твърди, че имало поне 2 съвместни тактически учения между МВР и организацията от Петрохан, с едно повече от официално потвърденото.
Други парламентарни групи са поели в различна посока. Партии като Възраждане и ДПС Ново начало са предложили, че случаят се използва политически от опозицията. И когато ППДБ е внесла предложение за решение за разсекретяване на всички документи на ДАНС, прокуратурата и МВР по случая Петрохан, включително информация за използвани с РСС и подслушване, предложението е блокирано още в комисия. Гласовете против са дошли от ГЕРБ, ДПС Ново начало, БСП и Има такъв народ. С други думи, парламентарният мащаб е гласувал против прозрачността. Има един детайл в случая Петрохан, на който малко медии обърнаха достатъчно внимание. Малък детайл, но обезпокоителен. Профила на Ивайло Калушев във Фейсбук е достъпван за последно на 3 февруари 2026 година. Тримата мъже в хижата са намерени мъртви на 2 февруари. Камионът с останалите 3 тела, включително Калушев, е открит едва на 8 февруари. Според официалната версия, Калушев е напуснал хижата преди убийствата и се отправил към планината с Николай Златков и момчето Александър Макулев. Официалната версия казва, че той е убил двамата и след това се е самоубил. Но Фейсбук профилът му е достъпван на 3 февруари. Кой е ползвал профила? Самия Калушев? Някой имащ достъп до паролите му? Някой управлявал комуникациите на организацията след смъртите в хижата? Никой не е отговорил задоволително на този въпрос. И има още един човек, който не е отговорил на нищо. Деян Илиев, мъжът открил 3 трупа в хижата сутринта на 2 февруари. Позванил на полицията, дал показания на следващия ден, 3 февруари. И след това просто е напуснал България. Първо за Испания, после за Мексико. Майката на една от жертвите е заявила пред медиите, че е загубила всякакъв контакт с него на 3 февруари и е много притеснена за местонахождението му. Полицията е потвърдила, че Деян Илиев е напуснал страната, но официалните изявления за правния му статус са останали неясни. Свидетел ли е? Заподозрян ли е? Има ли искане за екстрадиция? Без ясен отговор. И докато тези мистерии оставаха без отговор, ДАНС разкри нещо, добавящо още един пласт към случая. Има активно разследване, текущо в момента, срещу длъжностни лица и лице заемало висша публична длъжност към онзи момент за престъпление по служба във връзка с организацията от Петрохан. Имената не са оповестени. Конкретните обвинения не са оповестени. Длъжността на разследваното лице не е оповестена. Това, което знаем, е контурът. Някой с власт в недрата на българската държава се разследва за случилото се в Петрохан. И тази държава е решила да не казва кой е. Ако гледате това и усещате тръпки, не грешите. Ако искате да продължавате да следите какво разкриваме тук в черно досие, абонирайте се за канала и активирайте известията, защото тази история все още не е приключила. През март 2026 година гражданска организация, наречена Боец, обяви нещо, привлякло вниманието на пресата. Те са в контакт със свидетел, който никога не е бил разпитан от полицията. Свидетел, чиято информация, ако бъде потвърдена, може да уличи в много лъжи прокуратурата, МВР и ДАНС. Подробностите не са разкрити, но Боец е изпратил официално уведомление до новия министър на вътрешните работи и до изпълняващия длъжността председател на ДАНС, информирайки ги за съществуването на тази свидетелка и настоявайки тя да бъде изслушана. Няма публичен отговор за резултата от това искане. Успоредно с това, коалицията ППДБ е публикувала обществена петиция с призив за независимо международно разследване на случая Петрохан. В текста на петицията се твърди, че трагедията край Петрохан е свързана с операция за прикриване на истината и че са се появили данни, че ДАНС е имала вербувани лица в организацията, което поставя тежки въпроси за това какво е знаела държавата и кога. Петицията посочва и нещо останало почти незабелязано в предходните седмици. В периода, в който организацията на Калушев растила и подозренията за насилие се трупали, България е управлявана от служебно правителство, временна формация без пълен демократичен мандат. С прости думи, страната е в период на политическа нестабилност, точно когато институциите са имали най-голяма нужда да функционират. Едновременно с това, семейство на една от жертвите, идентифицирана в документите като Ралица Асенова, е дало изявление, разрязало политическия дебат като нож. Тя е разбрала, че политическа партия е създала песен, използвайки смъртта на сина й като тема, и е публикувала яростно и разтърсващо съобщение. Категорично забранявам смъртта на детето ми и трагедията сполетяла всички близки да бъдат използвани по какъвто и да е начин, нито в песен, нито в политически или медийни внушения.
Тези думи са оттекнали в българската преса с дни, защото са сочили към нещо станало очевидно. Случаят Петрохан е бил отвлечен от политиката. Всяка партия е използвала 6 смъртни случая за нападки срещу опонентите. Всяко разкритие се е интерпретирало през партийния филтър. И докато политическото шоу продължавало, съществените въпроси – кой е насилвал децата, кой е знаел и е мълчал, кой е закрил делото през декември 2025 година, кой е длъжностното лице от висш ранг, което се разследва, са оставали без отговор. Нека се опитаме да наредим това, което знаем. Не спекулациите, не партийните версии, верифицираните факти. Факт 1. През 2022 година легендирани служители на ДАНС, т.е. агенти работещи под прикрита самоличност, са посетили хижа Петрохан. Това е потвърдено от самата агенция. Какво са открили? Какво са докладвали? Не знаем. Факт 2. През феврари 2024 година, 2 години след тази посещение, до ДАНС е постъпил нов сигнал. Той е дошъл от американо-българския баща на Александър Макулев, 15-годишното момче, което ще бъде намерено мъртво през февруари 2026 година. Бащата е докладвал тревоги за сина си. ДАНС е регистрирала сигнала. Факт 3. На 4 февруари 2025 година ДАНС е изпратила секретен доклад до Софийска прокуратура. Докладът е съдържал данни за подозрения за сексуални престъпления и паравоенна структура в организацията на Калушев. Прокурорът е предавал делото от юрисдикция в юрисдикция, от София към окръжната, после към местната в Костинброд. Образувано е производство. През декември 2025 година производството е прекратено. Нека се опитаме да наредим това, което знаем. Не спекулациите, не партийните версии, верифицираните факти. Факт 1. През 2022 година легендирани служители на ДАНС, т.е. агенти работещи под прикрита самоличност, са посетили хижа Петрохан. Това е потвърдено от самата агенция. Какво са открили? Какво са докладвали? Не знаем. Факт 2. През феврари 2024 година, 2 години след тази посещение, до ДАНС е постъпил нов сигнал. Той е дошъл от американо-българския баща на Александър Макулев, 15-годишното момче, което ще бъде намерено мъртво през февруари 2026 година. Бащата е докладвал тревоги за сина си. ДАНС е регистрирала сигнала. Факт 3. На 4 февруари 2025 година ДАНС е изпратила секретен доклад до Софийска прокуратура. Докладът е съдържал данни за подозрения за сексуални престъпления и паравоенна структура в организацията на Калушев. Прокурорът е предавал делото от юрисдикция в юрисдикция, от София към окръжната, после към местната в Костинброд. Образувано е производство. През декември 2025 година производството е прекратено. Формалното основание – недостатъчно доказателства. Важен детайл. Прокуратурата по-късно е признала, че родителите на децата в организацията са отказали да съдействат с разследването, което е затруднило събирането на доказателства. Факт 6. На 1 и 2 февруари 2026 година 6 души умират. Тази последователност от факти очертава хронология, която цяла България се опитва да разбере. Имало е сигнали от 2022 година. Имало е секретен доклад от 2025 година. Имало е образувано дело. И всичко е прекратено преди да бъдат предприети конкретни действия. Но има и още един елемент, все още не споменат в тази поредица. Млад мъж на име Валери, идентифициран от разследващия сайт Бърт в интервю, е бил част от групата на Калушев и е споделил, че е бил подложен на сексуално насилие, когато е бил на 15 години. Според Боец, неговата версия за случващото се вътре в организацията противоречи на ключови елементи от официалните версии. Той никога не е бил официално разпитан като свидетел по основното дело. Оцелял, видял всичко отвътре, готов да говори, и официалното разследване, очевидно, все още не го е призовало. Прокурорът, ръководил разследванията, по-късно ще заяви, че случаят Петрохан е по-смайващ от сериала Twin Peaks, препратка на прочутия американски сериал за тъмни престъпления в малък град, в който никой не е невинен. Но това изявление е направено пред ограничена група журналисти, без официална пресконференция, без въкоси, без подробности защо точно случаят е толкова смайващ.
Именно тази непрозрачност, тази комбинация от частични разкрития, откази за отговори, закрити дела, секретни документи и стратегически мълчания е това, което превръща случая Петрохан в нещо различно от обикновено престъпление. През март 2026 година случаят Петрохан е едновременно на много фронтове. В прокуратурата – текущо разследване срещу длъжностни лица и бивш висш служител, без публично оповестено име, без краен срок. В парламента – интензивна политическа битка. Едната страна изисква пълна прозрачност и разсекретяване на документи, другата блокира тези инициативи и се опитва да пренасочи дебата към теории за политически заговор. В пресата – нови разкрития всяка седмица, много основани на анонимни източници. Едни потвърдени, други оспорени. И в семействата – тягостно мълчание, прекъсвано от изявления на майки и бащове, искащи само едно – смъртта на децата им да не бъде използвана като политически инструмент и истината, истинската истина, без партийни филтри, в крайна сметка да излезе наяве. Това, с което завършваме третото досие за Петрохан, не е заключение. Това е картина на това как държавата може да се провали, системно, на много нива, в продължение на години, и как тази повреда може да има необратими последици за реални хора. 2 деца на 13 години, живели в изолация в планинска хижа. 15-годишно момче, намерено мъртво в камион. Сигнали от 2022 година. Секретен доклад от 2025 година. Дело закрито през декември. 6 мъртви през февруари. И през март 2026 година. Млад оцелял, готов да говори с властите, но все още чакащ да бъде призован. Това е черно досие. Не донашаме лесни отговори, носим фактите. Носим въпросите, останали без отговор, и се връщаме всяка седмица, защото вярваме, че истории като тази не трябва да бъдат забравени. Ако това досие за Петрохан ви е накарало да се замислите за това, което държавата знае, за това, което остава заровено в секретни документи, за това, което се случва, когато институциите се провалят в защитата на най-уязвимите, харесайте видеото, споделете го с някой, който трябва да разбере, и коментирайте. Мислите ли, че пълната истина за Петрохан някога ще излезе наяве? Ще се видим в следващото досие.